Кой се наутите? Той значи смисъл. Той е такова някакво дърво. Майко в гората. И А искаш да влизаме в гората? набързо. Аре, да, става. Хора, мен много ме ще... Влизаме в гората. Чакай, това хора, знаете ли кой го нарисува? Познайте. Знам, че не вярвате хора, ама... Вижте, чакай. Това го нямаше. Това го нямаше. Ще разя потом седата. Мале, много е страшно, бе. Трябва да се включиш Венера. Хора, това ще ни е най-страшно. Какво, бе? Виждаш ли някой? Само да. И аз ще включа Венера. Да, защото ме страх мен. Хора, знаете, че аз съм малко контузен, защото играхме футбол Това... един час и един... Един негов приятел, да кажем. Не точно, съученик. Съученик го бутна. Играхме футбол, ме бутна, искаш да бутна един друг, ме бутна мене и ми контузи ръката. Значи хора, вижте, това е нарисувано от мистериозния, не виж, губаме. Сериозният негър. Ами, той не си не от фан, брат. Мистериозният го е нарисувал. Ти не вярваш, нали? Не, вярвам го. Не, то се знаеше, защото миналия път... Брат, това е твой... Ние открихме такива, едно такова открихме, помниш? Да, брат, това е той. Точно. Просто неговите. Това е той. Точно. Просто си е служил тук да е по-стар. Лизо, сложил е това. Давай. Хора, Аре, влизаме в гората. ще ми трябва май оръжие, но нищо няма да му направи. Обаче не мога да държа оръжие, че следата дори на телефона. Да хвърли камъкче. Хвърли, да. Ах, майка ти, стреснах от кашля. Нека ми кажеш ли си.